Здравейте, приятели! Първо искам да благодаря на всички, които ми изпращат снимки на Facebook страницата ми Василена Snails. Изключително много ме радвате с тях. За днешното видео съм ви подготвила този красив маникюр с цветя, който е подходящ за предстоящата пролет. И за това избрах такива цветове, които нанасям на ногтите си. За декорацията на средния и безименният пръст използвам жълт и червен цвят, който сложих на останалите ногти, които слагам на половината страна на такава плоска четка, след което правя по 5 листенца на цветенце. Тази четка и поставянето по този начин на двата цвята помага те да се слеят много интересно и цветенцето не е само в един цвят, а е изключително красиво и доста реалистично по този начин. Правя по 2 цветя на нокът, след което с сребърен брокат поставям по една точка в средата на всяко. Използвам и зелен цвят и тънка четка, с които правя листенца на няколко места по ногтите, където ми хареса. След това използвам малко по-тъмно зелен цвят, за да придам някаква дефиниция на листата. С по-светло зеленото правя точки по нокътя, както виждате. И накрая с бял цвят с тънка четка поставям по няколко малки линии в цветчетата и в листата. Вие можете да пропуснете която и да е стъпка от маникюра, може да спрете докъдето ви харесва на вас. Мисля, че се получи интересно. Нанасям и топ лак, който придава допълнително блясък. Надявам се този маникюр да ви е харесал и да го изпробвате. Ще се радвам, ако ми оставите коментар по-долу, свържете се с мен във Facebook или разгледате Instagram профилът ми. Благодаря ви, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате и за канала ми. До скоро!